Нощта нещо тихо си пише върху светлите клавиши на прозорците по сградите. Оградите леко се поклащат, прихващат такта на небесното пияно. Късно ли е или пък е рано, тук той никой го не вълнува. Всеки с мислите си дневни, гневни, морни, неуморни се сбогува. Си хортува с своята душата и соня отгоре. Море да преплува, чизми вълшебни да си обува, да прескочи планини, да доведе за всени дни добри. Тето е работа на българи.